Ясни ли са условията? Така, заповядай. Ти си? Това е Димитър Митов. Ще говориш за? File executing browser, call for testers. Окей. Perl и браузъри. Димитър Митов, PDF. Ами, добре. Мога и тук, няма. С стрелките, нали? Okay. С стрелките или сентър минава? С стрелките. С стрелките. Добър вечер на всички. Казвам се Димитър Митов, историк и Linux ентусиаст съм. И целта на краткото ми изказване тази вечер е да се опитам да събера доброволци тестери за една малка програмка, която преди две години започнахме с Вълчо Неделчев, която се казва Perl Executing Browser. Повечето от вас, може би всички от вас са правили много по-сложни проекти. Това е една съвсем малка, скромна програмка, целта на която е да може лесно да превърнете всеки един Perl скрипт в добре изглеждащо десктоп приложение с HTML интерфейс. Всъщност започнах го за мои лични цели. Впоследствие се присъедини и Вълчо към този проект и се оказа, че в крайна сметка това решение може да върши полезна работа не само на нас двамата. Съвсем накратко, какво... Минутка. Имаме някакъв проблем с стрелките, да? Не. Не работят. Може би извън конзолата трябва да излезем. Съвсем накратко как е реализирана програмата. Става дума за един минималистичен WebKit браузър, който е направен на Qt с класовете Qt 4 или Qt 5, който прихваща заявки към псевдодомейн и с тези заявки изпълнява Perl скриптове, които се пускат като child процеси, след което се чете резултата от child процесите и се показва в браузър. Значи идеята е да може да се сложи един красив интерфейс към Perl скриптове и по този начин без да е необходимо да се слагат тежки dependency към скрипта, да може лесно да се направи едно приложение, което наистина изглежда добре и може да се ползва от потребители, които нямат подготовката на системни администратори или на програмисти. Това са най-важните функции, които до този момент сме изградили. Локални скриптове с тайм-аут, подобни на CGI скриптове, преди евентуално да ме освиркате за това, че през 2015 година си позволявам да говоря за CGI, веднага да кажа, че няма никакъв CGI в цялото решение. Всъщност ние използваме само post и get метода от CGI с 4 environment променливи, за да можем да комуникираме между HTML интерфейса и скриптовете. Поддържаме също дълго приотичащи скриптове за задачи, които са по-продължителни и не могат да се поберат в тайм-аут от няколко секунди. И също така, по идея на Vulture, заработихме и графичен интерфейс за Perl Debugger, който позволява оцветяване на синтаксиса на дебъгваните скриптове. Също така имаме поддръжка на zip пакети и работа без инсталация, т.е. програмата от самото начало е заработена да работи, да кажем, от флашки, от всяка една директория, без административни права и без инсталиране. Също така за сигурността две думи много накратко. Скриптовете се изпълняват от един управляващ скрипт,
който ограничава достъпа на скриптовете до файловата система, така че да не може да се изпълнят някакви команди, които да навредят на файловата система на машината. Също така в специален environment се изпълняват, за да нямат достъп до environmentа на потребителя. И разбира се, не може да се стартира програмата с административни права, за да не може да се използва, да кажем, за някакви експлойти. И тук съм ви включил, бях подготвил лайв демо. За съжаление няма време за това. Първата реална програма, която сме заработили с браузъра, която в момента се изпробва. Това е последния сайт. Благодаря.